Тези два мъжки стафуршира са подбрани от много перспективно кучило, от родители с много стабилна нервна система. Те ще бъдат с перфектно обучение, послушание и лична защита. Когато обучението бъде завършено, те ще бъдат перфектни бодигардове за вас и вашето семейство. Родители на кучетата са европейския и световен шампион Фантастико Афилиев и Хавана Блу Даймонд Мирза. Изключителни кучета с много стабилна нервна система, които не се боят от нищо и дават много добро потомство. В нашия център за обучение ние подготвяме кучета от всички породи, но за лична защита подбираме само кучета с много голяма смелост, способни да посрещнат всяка опасност и да отговорят по най-бързия начин, за да защитят повереният им обект. Ако имате куче за обучение или желаете да закупите готово обучено куче от нашия център, просто звъннете на нашите телефони. За да постигнем добри резултати, ние използваме хранителните добавки на канадската компания Extra Care и храниме кучетата с канадските храни Nutram и K9. За работните кучета е особено подходяща канадската храна K9, която дава изключителна физическа сила на кучетата. K9 повишава издържливостта на кучетата с 36% и увеличава физическата сила с 18%. За 20 години работа с кучета и експерименти с различни храни, ние разбрахме, че най-добрата храна за работни кучета е K9. Центърът за обучение на кучета е разположен на няколко декара площ в Дъбова гора с много добри условия както за кучетата, така и за хората. Ако решите да обучавате кучето си в нашия център за обучение, можете да оставите кучето си както на пълен пансион, така и да посещавате нашите курсове и да се учите заедно с своето куче как да работите с него. Center for Training Dogs, K9.